Ето хора там снимат стримери, един стример, как стримва, не знам къде, майки в YouTube или в TikTok, как тук прави финтове от нашата тераса. Ако някой го знае кой е, да ни пише. Да. Ето вижте го, само гледате скилса. Не добре гол. Ама сега Гледайте го какво прави сега. гледайте го, майко! Това е магиосник. Гледай къде показваш. Следи го хубаво. Давай, добре. И сега ще той майко, прави крачета за загрявка. Пекай, бе! Показвай го хубаво. Изчакайте малко да завъртим камерата да ви е по-удобно. Топката му излетя. Това е шок. Здрасти!